обикновено и свято да е неговото име. Ще ви помоля да изключите или да намалите звука на вашите телефони. И времето, което ще имаме заедно, да прославим и да хвалим нашия Господ, да бъде наистина насочено към Него и само за Него. Нека да се изправим и заедно всички в събрание, като започнем с благословието да хвалим нашия Господ. Thank you.
1985. Мракът покрива земята със зло и болка неправда цари. Даже и вървящи питат, защо светът е изпълнен с лъжи? Няма ли разум сега? Господи, ти помогни ни. Те ще
проникнат между тревата, като върви край течащи води. Един ще казва, аз съм Господен, други ще се нарича святи по имение, а вече ще подписва сърцата си, че ще служи на Господа и ще се признава с Божи Израилево по име. Аз ще им дам едно сърце и ще вложа вътре в тях нов дух. И като отнема каменното сърце от плътта им, ще им дам крехко сърце. Амин. Нека да хвалим още Господа с песента Святия Дух дойде в пълнота. Това е песен 84-та. Доброто на всички и няма да взема много думата, просто искам да благодарим
благодарим на всички за огромната подкрепа на Литер Готено, която имате от вас през тази година. Нашето време мина много бързо и всичко е за слава на Господа. Бог беше много милостив и много добър към нас. Просто ние отдаваме цялата слава на Него. Минахме през интересни преживявания, но Бог Господ се прослави и ние сме много благодарни. И друго нещо си да се върнеш от дома, да видиш приятелите си и ние сме много щастливи, че сме тук сега и цяло лято ще бъдем тук, така че ще се радваме да се видим с всеки един от вас. Благодарим си. И ние благодарим и се надяваме, че ще споделите с нас преживяванията си в Русия, където сте прекарали през тази една година, някой друг път, някаква наша служба, да разкажете интересни неща, които Господ ви благославя през тази година. Вчера тук в църквата се проведе семинар и в тази връзка тук сред нас е господин Тери Уилямс, нашия брат, на когото също дава думата, за да сподели нещо с нас тази сутрин, което има да ни кажа. Семинарът е на организацията Scripture Union, която работи сътрудничество с нашата църква и се радваме да споделите нещо. Thank you for your warm welcome. Благодаря за вашето топло посрещане. I'm here from Australia to help train some of the staff and volunteers from Scripture Union. Дойдох от Австралия, за да помогна на хората от Scripture Union да ги обучим в това да бъдат по-добри служители. Scripture Union is currently in 120 countries around the world. Scripture Union е организация, която има в 120 страни свое седалище. And our mission is to serve children and young people. Нашето служение е да служим на деца и на млади хора по света. Did you know there are more than 2 billion children in the world and more than 1/3 of them have never heard the name of Jesus? Знаете ли, че повече от 2 милиарда деца има по света и от тях 1/3 не са чували за Исус? So, part of my role is to travel to countries to train national people how to take the good news of Jesus to their community. Част от моята задача е да обикарам света и да помагам на хората от страните да говорят със своите деца и да им разкажат за Исус. Earlier this month I was in the Middle East training Christians from Syria, Iraq, Jordan and Algeria. По-рано през този месец бях в Средния изток, където говорих с хора от Сирия, от Ирак, от Алжир. And last month I was in Pakistan, one of the most dangerous countries for Christians to live in. Миналия месец бях в Пакистан, където в момента е много опасно за едни християни да живеят. It was such a privilege to stand alongside a fellow worker who was in one of the bomb blasts in Pakistan last year. Беше едно изключително преживяване да бъда с човек, който е преживял един от бомбените удари в Пакистан. Where she lost her grandparents and some of her Sunday school class. Това момиче е загубило своите родители и някои хора от училището, делното си училище. Let me encourage you that God is at work in His world today. Нека ви окуражи да ви насърча, че Бог работи в този свят днес. And let's continue to pray for His workers, wherever He has placed them in His field. И нека да продължим да се молим за Неговите служители там, където се работят в момента. And thank you for arranging such beautiful weather for my visit. И благодаря, че подготвихте това прекрасно време за моята визита. Благодарим. Радваме се, че Господ работи с мисията Scripture Union сред децата в целия свят. Сред нас е и отново брат Иван Бройкин, който дълго време отсъстваше от България. Добре дошъл, също един брат от църквата в Пловдив.
Нека сега да се изправим и заедно да дадем внимание да чуваме думите на Божието Слово, които са записани в книгата Деяния на апостолите от 2 глава, от 1 до 13 стихове и от 37 до 42 стихове. И когато настана денят на Петдесетницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в ученето на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици като огнени, които се разделяха и застана по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. А тогава в Йерусалим пребиваваха юдеи, благочестиви човеци, от всеки народ под небето. И като се чу този шум, насъбра се народ и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички се чудеха и маяха, като си казваха: ето, всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени? Партияни, мидяни и еламити, и жители от Месопотамия, от Юдея и Кападокия, Понт и Азия, Фригия и Памфилия, от Египет и онези страни от Ливия, които граничат с Киринея, и посетители от Рим, и юдеи, и прозелити, християни и араби, слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаяха и в недоумение си казваха един на друг: какво значи това? А други им се присмиваха, като казваха: те са се напили със сладко вино. Като чуха това, те, поразени в сърцата си, казаха на Петър и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името на Исус Христос за прощение на греховете ви и ще приемете дар Святия Дух, защото на вас е дадено обещанието и на децата ви, и на всички далечни, колкото Господа нашия Бог ще призове при себе си. И с много думи, и с много други свидетелства и ги обещаваше, като казваше: избавете се от това извратено поколение. И така, тези, които приеха поучението му, се кръстиха и в същия ден се присъединиха около 3000 души. Господ да благослови Словото си. Нека се молим и имаме предвид една души от събранието. Майката на Елена Гранчалова, Кръстина, предстои да влезе за операция. Нека ви предвид. А също да се молим и за Ваня Вълкова, която в момента е в болница, доколкото знаем. И дори оттам нашата имейли за предстоящото организирано събитие на Харта, така че нека да се молим за това, за тези души. И в сряда вечер ние се молихме и за много други, и сигурно в сърцата си имате и други. Нека да вдигнат ръка тези, които имат наистина крещяща нужда от Божията намеса в живота си. Има ли такава нужда, огромна нужда тази сутрин? Нека да дигнат ръката си, ако има такива. Господ знае за какво става дума. Нека се молим. Благодариме ти, Господи, за това, че можем да празнуваме. Да празнуваме изливането на Святия Дух. Третото лице на Святата Троица, непозната за много свети на Стария Завет, в пълнотата, която и ние днес познаваме.
Благодарим ти за това събитие, за което днес си припомняме. Най-вече ние ти благодарим за Агнецът, който беше заклан заради нас, който увисна на кръста. И когато извърши своето изкупително дело, изпрати гълъбът. Благодарим ти за мирът, който ни даваш, когато приемем Исус Христос като наш Господ и Спасител. Благодарим ти за спасението, което имаме и за което няма да престанем да се удивляваме и да благодарим и да ти хвалим, да ти прославяме и с песните си, и с свидетелствата за твоята вярност и с делата си. Господи, молим те, присъствай в сърцата ни, очисти всички кътчета, които са тъмни в тях. Молим те да прегледаш всеки един от нас. Не такива, каквито се представяме пред хората, а такива, каквито ти ни виждаш. Дълбочините на сърцата си искаме да предадем всичко на Тебе. Искаме Ти да осветиш всяко тъмно място. Молим Те, Спасителю, за нещата, които сме извършили, а не е трябвало или е трябвало, пък не сме извършили за Твоето име през изминалата седмица. Молим Те за хората, които, на които сме дали някакво обещание, а не сме го изпълнили. Благодарим Ти за Твоето дълготърпение към нас, за Твоята закрила, която сме имали. Благодарим Ти за грижите, които постоянно задоволяваш най-големите ни нужди. Понякога ние се молим за прищевки, но Ти знаеш кои са най-големите ни нужди. Затова, Господи, оставяме пред тях именно духовните и материални, физически болки, страдания и душевни или умствени или психически. Всичко, Господи, Те молим да изцелиш, да освободиш, да ни направиш способни да не само да приемем тази благодат, но да я споделяме, но да изявяваме и това да ни лечи, да бъде нещо съвсем естествено в нашия живот. Господи, искаме да издигнем сега пред теб сестра Ваня, която има своите здравословни проблеми. Молим Те да благословиш там, където тя се намира. И нека да бъде истински Твой свидетел с твърдостта и с мирът, който Ти даваш. Господи, молим Те за нея. Молим се и за Кръстина, за нейната предстояща операция. Нека тя на Тебе да уповава напълно, да оживиш вярата и упованието и състоянието, в което тя се намира и притесненията, разбира се. Молим Те за всички, които преживяха месеци на изпитания и на трудности. Благодарим Ти за Тончо и за Ани, за тяхното семейство, за тяхната мисия, която те имаха през тази година, за това, че устояха и че са били добри свидетели за Тебе там и за организацията, в която си ги поставил и се ръководил. Молим Те, помогни тук да могат да си починат и да се заредят отново с Твоя дух, с Твоята енергия. Господи, молим се и за всички, които като нашия брат Тери служат на децата, на подрастващите, на неделните училища, на всички групи и на по-отхвърлените хора, деца, които са поканени на лагери, където чуват за пръв път Твоето слово. Нека то да бъде поднесено с умения, вещина и да достигне до повече такива сърца. Господи, молим Те за делото в тази църква, чрез тази църква в София. Молим Те за всички проекти. Молим Те за това да ни направиш горещи за Тебе, ревностни за Тебе. Да се надпреварваме, да си го даваме не само един друг почет, но да се надпреварваме, да слушим един на друг и на хората, които не те познават в този град. Чрез всички семинари и проекти, които предстоят, молим Те и за този народ, и за тази държава, която си ни поставя, за това управление, за силите, които препятстват здравият разум и онези благословения, които заслужават Твоят народ. Господи, молим Те, подготви всеки един от нас и църквата ни да отговори на времето, в което си ни поставил по един адекватен начин. Господи, искаме да те изявиме и ти да бъдеш
издигнат. И затова сега заедно се молим общо с молитвата, която ти си научил да казваме. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хляб наш насъщен, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но изпрати нас от лошото, защото е Твое царството и си силата и си славата.
сегашното на изпълнение на нашия хор с песента с любовта на Исус. Той изявява
присъствието си чрез силен шум, като силен вятър, не че е точно вятър, но като се казва. Шум от небето, силен вятър и огнени езици. Всички, които бяха изпълнени с духа, получиха свръхестествена способност да говорят на езиците на хората, които присъстваха на този ден, на всички езикови групи, дори диалекти. Тези три явления, за които ние четем на този ден, получили се именно вятъра, огъня и говора, изглеждат като природни, като явления, които са част от заобикалящия ни свят. Но те са били тогава свръхестествени и по происход, и по същност. И тези три знамения олицетворяват новото време на духа или началото на последното време, което настъпва. И апостолите придобиват една неочаквана за самите тях смелост и говорят без страх. Много път съм се питал, предполагам, че и вие сте се питали как така една многохилядна тълпа може да чуе посланието, което тези хора говориха на различни езици, от една стая, в която се събрали. Дали са викали от прозорците на къщата, не са ли си пречели, ако всеки е бил разпределен на различни прозорци? Мисля, че единственото обяснение е в това, че апостолите най-вероятно са се пръснали по улиците на града, на Ерусалим, похващайки различните части на града и така на съответните езици са говорили за великите Божии дела. След известно време, като обикалят със своето послание, те се връщат от началната точка, хората ги придружават обратно и на събралият се митинг се изправя Петър, който произнася своето удивително послание, своята проповед, която е много резултатна. 3000 души основаха, приеха, покаяха се и основаха първа евангелска съборна църква в Ерусалим. Какво значи това? Какво значи това? Се питаха всички поклонници, които слушаха и които присъстваха на това събитие. Това, което се случва, не е според каноните, не е според празнуването, което те са имали до този момент. Много пъти са идвали на празник за Пересаница. Идвали са и на Пасхата, идвали са и на шатрово разпръване. И на Пересаница, до сега такова нещо не се е случило. Това не е според правилата. Не може да бъде. Какво значи това, се пита? Какво е това? Се питаха и израелтяните, които една сутрин се събудиха и видяха навсякъде около стана една лъскообразна храна. И този въпрос, какво е това, се превърна в името на тази храна. Именно манна означава какво е това. Този въпрос израелтяните три пъти на ден, 40 години, задаваха всяка сутрин, всеки обед и всеки вечер. Когато си хапваха, ползваха си от тази храна, и пак нямаха пълен отговор на този въпрос. А ние вече 2000 години за делото на Божието продължаваме да се питаме какво значи това. Макар че в Стария Завет Святия Дух се среща над 250 пъти, евреите не са мислили за духа, за духа на Бога като за трето лице на Божествената Троица. По-скоро те са възприемали Святия Дух като сила, каквато за което ясно се говори на книгата Съдии, трета глава. Но по време на плена и след това действието на духа се изявява в по-голяма степен. Утвърждава се ролята на духа като вдъхновител на пророчествата. Говори се за бъдещото участие на духа в установяването на новата епоха. И ние в ответното число прочетахме част от текста от Исаия. А в Новия Завет личността на Бог, Свят и Дух е ясно разграничена и ясно показана. Още когато започна своето служение, Исус при своето кръщение, Святия Дух слезе върху него в телесен образ като гълъб.
и на Петдесетница се изпълни това, което сам Исус обеща. Амино, изливането на Святия Дух. Святия Дух, който бе излял и замести физическото присъствие, земно присъствие на Исус с духовното присъствие на Духа. И към изкупителния символ на Исус Агнето, добавяме символа на Святия Дух Гълъба. Имаме една прекрасна картина на спасителното и освещаващо Божие действие. Тези, които не са приели агнецът заклан в сърцето си, няма как да получат гълъба. Няма как гълъба да кацне в тяхните сърца, да намери почва. Ако ти не си приел жертвата на Христос, няма как да имаш мирът, който гълъбът удовлетворява. Какво значи това? Продължаваме да се питаме и днес. Глаголът изливан показва една обилност, която идва от небето. Представяме си един пороен дъжд. Това, на което се наситихме в последните дни и казваме месец, малко в повече не дойде. Точно това е изливането с духа на Петдесетница. Като дъжд, който е толкова проливен, това показва за щедрия Божий дар, за пълнотата, която напоява всяка душа. Няма нужда днес да чакаме изливането на духа, защото той е излят. Излят на всички тези 15 националности или представители на 15 народности групи дошли на празника. Какво значи това? Продължаваме ние да се питаме как Святия Дух днес се проявява в твоя, в твоя живот. Как той ни новоражда, как ни обновява, как ни спасява, как ни дава мир, как ни дава утеха, как ни изцелява, как ни изобличава, как ни учи. Не спираме да се удивляваме, защото макар да действа реално в живота ни, като ни оформя, като ни прави подобни на Христос, нямаме такава аналогия в физическия свят. Какво значи? Колко разнообразни и велики са Божите дела. Колко различни са Неговите проявления във всеки един от нас, според дарбите, които Той ни дава на нас, Неговите слуги. В това място, това, което се случи на този ден, е, че Святия Дух разясни великите Божии дела. Хората от три континента, дошли на празника, бяха впечатлени. Можем да кажем повече от това. Бяха разтърсени от атрактивния начин на представяне на благовестието, но също така и от дълбочината и на съдържанието, което се представи. И това най-често убягна от вниманието ни, разглеждайки събитията на този славен ден. Всички тези хора чуха нещо на собствените езици, което никога до сега не бяха осъзнавани. Какво чуха? Чуха за най-важните, за великите, за мощните дела на Бога, определящи световната спасителна история на човечеството. Великите Божии дела. За някои от тях те знаеха, за други смътно бяха дочули и си припомниха. Но за най-важните дори не подозираха. Първото велико дело, което чуха, беше мощното дело на сътворението. Сътворението на небето и земята. Не, че не знаеха за това, но сега разбраха, че Святата Троица и Святия Дух участваше и в това дело на сътворението. Второто велико дело бе оформянето, формирането на Божия народ Израел, който Бог призова да изяви чрез него своята правда към целия свят. И те знаеха много добре как Израел се справи, или скоро не се справи с тази задача, но Бог извърши дори между тях серия по-малки, но също така велики дела, за да ги запаси. Третото велико дело, което те не осъзнаваха, беше въплъщението, смъртта и възкресението на Божият Син Исус, за което те бяха поразени, бяха оживени, бяха разтърсени в сърцата си. Четвъртото велико дело, именно в този момент, на това събитие, Петдесетница, т.е. формирането на новозаветния Божият народ, църквата Христова. Да, църквата е вкоренена в
всички предишни Божи дела, но сега тя има за цел да прогласи и да изживее бъдещето царство на Христос. И петото, последно Божие дело е това, при което цялото творение гледа напред. Възстановяването на земята и небето в ново небе и нова земя. И че с тази мега структура на великите дела на Бога, която чуха присъстващите на празника, те бяха докоснати от Святия Дух. Повярваха и се присъединиха към църквата. И ние днес, по-голямата част от нас, си припомняме тези велики и славни дела и прославяме Бога за тях. Една част от нас обаче в това събрание, може би за първ път ги чуват и ги разбират. И точно сега е момента да приемат Исус Христос в сърцето си. Сега е времето на тяхната петдесетница. Колко славно е да станеш част от тази спасителна история на изкуплението и спасението. Затова, ако има такива приятели, не се колебайте. Присъединете се към Неговата църква. И чрез тази библейска концепция за припомнянето на великите Божии дела, ние се утвърждаваме във вярата, обновяват ни заветната вяра. Търсим актуализация на тези Божии дела в днешното време и това е един инструмент за раздвижване на нашата вяра. И ние вярваме, че участваме в тази продължаваща история като активни и отговорни последователи на Исус Христос. Третото нещо, което бих искал да споделя и което прави особено силно впечатление, е, че изливането на Духа беше и на слугите, и на слугините. Както се казва, цитирайки много точно апостол Петър, пророк Иоил. Видно е, че Петър добре е познавал пророчеството на Иоил, защото го цитира много точно и обяснява това, което се е случило с Божията промисъл и план. И според това пророчество, един от ключовите характеристики на изливането на Духа ще бъде именно пророкуването на мъже и жени, юноши и старци, включването на три поколения хора. И това, което тълпата чу на този ден, е била форма на пророческо слово за великите дела и за спасението в Исус. И точно този аспект трябва да влагаме във всяко едно новозаветно пророчество. В този смисъл всички вярващи сега са пророци, както всички вярващи сега се казва, че са царе и свещеници. Затова и Мартин Лютер разбира пророчеството като познание на Бога чрез Христос, което Святия Дух запалва и разгаря чрез Словото на благовестието. И забележете, че не само хора от три поколения бяха спасени в тази църква. Бяха докоснати и хора от различни социални групи. Още и на слугите, и на слугините си ще изливам от духа си. Казва ни Иоил, повтаря го и Петър. И това ни разкрива нещо по-дълго. Подказва ни за това, кои всъщност са хората, които приемат духа на сърцето си. Тези, които са слуги на Бог. Тези, които смират себе си, които се покоряват на своя Господ. Господ излива духа си над своите слуги. И тук си има предвид не само проповедници, дякони или служители на благовестието. Словото говори за всеки, който е предал живота си на Исус и го следва в покорство. Всички ние трябва да сме Божии слуги. Такива ли сме ти и аз? Имаме ли сърце на слуга? Имаме ли разположението на Божии слуги? На четвърто място, изпълването с Духа е не еднократно действие. За разлика от изливането на Духа на Петдесетница, което неповторимо събитие в целият план на изкупителната история, смъртта, Възкресението, Възнесението, изливането на Духа, изпълването с Духа е многократно действие. Това е постоянно, ежедневно действие, което трябва да бъде наш непрестанен днес. Както ще се спомните, израелтяните е трябвало да събират манната всеки ден, тъй като тя е била нетрайна. Ако задържат повече
тя се развалила. Израелевите чада са събирали ман на всяка сутрин. Точно за това апостол Павел в Ефесяни 5 глава 18 стих ни казва да се изпълваме с духа. Не да се опиваме с вино, но да се опияваме от Божия дух. Да се изпълва с духа, и това не е еднократно действие. Човек не отива да напълни резервуара си на колата с гориво, след това да го запечата и да си мисли, че няма нужда повече да долива гориво и да си кара така непрекъснато. Същото нещо е с християнския живот. Обаче познаваме християни, предполагам, и вие познавате християни, които смятат, че могат да преживеят една такава втора или трета или четвърта опитност и до толкова. Стигай. Духовни са вече. Имат белега, който те са определили, затова избират с духовния си растеж. Ако искаме да ходим в духа, ако искаме да живеем в духа, трябва ежедневно да се изпълваме със Святия Дух. След като се зарежда, нашият физически човек, нашата плът се зарежда три пъти на ден, не би било лошо да правим също и с духовния човек в нас, нали така? И всички ние се нуждаем постоянно да се изпълваме със Святия Дух, да гледаме на Него и да уповаваме на Него. Един човек обичал да си попива, много пил, но повярвал в Христос, продължение на няколко седмици живял свободен от тази зависимост. Един ден, минавайки покрай отворената врата на кръчмата, в която толкова обичал да се убива преди, в него се заредил попнежда влезе, защото ароматът на алкохол така го лъчил. Точно тогава съседство видял надпис, съседство имало сладкарница, заведение, там имало надпис Айрян, промоция за 50 стотинки. Влезъл там, имал силата да се противопостави, влезъл, изпил един, харесал втория Айрян, третия Айрян. Той вече бил пълен с Айрян, нямал нужда за друго питие. Урокът е ясен, нали? За да победим греховните желания, не трябва да се мъчим нещо да направим с милата си. Няма да успеем. Трябва да даде възможност нещо друго да ни изпълни. Святия Дух да ни изпълни. Ако вземем една епроветка или една чаша и поставим тук и ви попитам как да изгоним въздуха, ако е празна чаша, как да изгоним въздуха от тази чаша? Някой ще каже, да сложим една специална помпа, да изтеглим въздуха и да няма въздух в чашата. Обаче това е опасно. Първо може да се счупи чашата, защото се дава вата. Най-нормалното е да сипеме вода и така въздухът няма да го има. Победата на християнина над греха идва чрез тежка борба на елиминиране на греховния навец, но чрез разоляване Святия Дух да ни изпълни. Той да изпълни чашата ни, както казвам, самоправец. И накрая, какво значи това за мен? Какво е пересадница за нас като християни? Със сигурност има условия, които ако се изпълнят, ще преживяваме обещаното постоянно изпълващо действие на Духа. И първото условие е молитвата. Но не е просто молитва, която сме свикнали, по която имаме някакви навици, но молитва с очакване. Молитва с очакване. Апостолите очакваха доста дни, според обещанието, което те имаха на Исус, и се молиха в горницата. Имаха интензивна молитва до изливането на Святия Дух. И след взрива на църквата, за техните събрания си казва, че освен, че постоянстваха в поучението на апостолите, постоянстваха и в молитвите. Днес ние не очакваме в молитва изливане на Духа, защото той е излиян, а очакваме изпълване с Духа. Очакваме ли наистина, когато се молим, това да се случи?
Исус често се оттегляше за молитва и научи учениците така да правят. И апостолите да стоят в молитва. Научи църквата така да правят. И защото е важно за всеки един от нас. Това лично време за молитва е като едно време за декомпресия. Когато сме притихнали, слушаме Господа чрез Словото, правим своята преоценка на живота си и се молим Той да ни спре. Молитвата е нужна за всеки един от нас. Имаме нужда от това да търсим Божието лице, да приемаме сила за следване в правилното посока. Кое е по-правилно, скъпи брати и сестри? Как да се молим? Господи, благослови това, което вършим. Благослови всички инициативи, които сме разписали и сме гласували единодушно. Или да се молим, Господи, помогни ни да вършим това, което Ти благославиш. Помогни ни да вършим Твоята воля, така както Ти ни подсказваш да я вършим. И нека нашите молитви да бъдат изпълнени с очакване Господ да се намеси и Неговия Дух да действа. Благословие е, когато се молим, Господ ни дава загриженост към изгубените, към хората, които ни познават Исус. Дава ни смелост и ние излизаме да свидетелстваме. Нашата задача винаги трябва да бъде да достигаме хората, които никога не са влизали в църква или нямат намерение да влизат в църква. Или ще дойдат само на празника, която ни покани. Както един се изразява, Бог не ни е поставил да бъдем пазачи на аквариум. Ние сме тук като че ли в аквариум. Ние трябва да ловим риба в истинската, в реалната среда. Казва се за едно дете, което се загубило в един от големите столични молове. Търсили го родителите, не могат да го намерят. А после чули глас от високоговорител, който съобщил на говорителите да отидат в офиса на горния етаж. И когато отишли там, те заварили детето си. И когато ги видяло, детето заплакало. Защото те му дали кола, дали му сладолет, дали му бомбонки, то се чувствало добре. Дори и не мислило, че се е загубило. Когато видяло родителите си, осъзнало, че е загубено. Че се е загубило. Така са и хората в този свят. Те не мислят себе си за изгубени. Има много добри хора, почтени хора, които са си изгубени със своята доброта без Христос. Библията ни казва, че малцина се спасяват и те са не пътя и някой трябва да ги достигне чрез благовестие. И затова във великото поручение Исус ни казва да учим хората да прилагат Словото. Но как да стане това? Това не е само липсата на информация. Има наистина едни факти, които човек трябва да преживее от Божието Слово. Не толкова информация, колкото проявена любов, показана любов, ученичество. Не само да вярват хората в Исус, а да вярват като Исус. Да живеят като Исус, да живеят за Него. Защото разликата да вярваме в Исус и да вярваме като Исус е голяма, колкото е голяма разликата между светулката и светкавица. И на нас не трябва като че ли повече кой знае каква информация, а повече любов към Исус, повече уподобяване с Исус. Затова лепилото, което ни свързва всички нас в събранието, в църквата, не е прекрасната проповед, която може да ни помогне евентуално на взаимоотношенията в църквата. Статистиката показва, че ако един нов човек в църквата ни изгради поне три взаимоотношения в рамките на една година, той си тръгва от църквата. Затова нека да обгръщаме с любов повече хората, които търсят истината и които са между нас. И Бог работи в живота ни толкова, колкото очакваме да работи. Бог работи в живота ни толкова, колкото ние се молим с очакване. Какво очакваме Бог да направи с нашия живот утре? И Дитрих Шиндлер на един наш семинар
каза, ако продължим да правим това, което правим, ще продължим да постигаме това, което постигаме. Затова нека да бъдем устремени към жертвата, да проявяваме един към друг истинска любов, да се молим с очакване и да изградим фокус, който гледаме навън. Благовестването е единственото нещо, което вярващият няма да прави на небето. Затова е толкова важно да го правим сега. Дано животът ни да дава отговор на въпроса, който хората на този ден са задавали. Какво значи това? Или какво значи да си християнин, изпълнен с Духа? Амин. Святия ми бъщи Господи, благодарим Те за възвестен дар, Спасителя, който ни изпрати Господ Исус. Благодарим Те за това, че чрез Святия Дух имаме и дързост, имаме и вяра, имаме и сила, Господи, да живеем в този свят. Моля Те, Господи, наистина да ни даваш любов, да ни даваш Твоя мир, Господи Исусе, така че да устояваме в този свят. Да живеем в този свят, но като хора, които сме Твои и които не сме в този свят. Ти си нашия Господ и Ти си свят. И Те молим, Святи Души, да запълваш всяко празно място в нашите сърца, Господи. Да усещаваш и да даваш светлина на нашите умове, Господи, да гледаме на Тебе. Смирявай ни, Господи, пред Тебе. Подновявай силата на Духа си всеки ден в нас, Господи. Така че да имаме тази дързост, да свидетелстваме за Тебе, където да сме. Защото жътвата е изобилна, работниците са малко. И Те молим Тебе, Господи, Ти, който си Господар на тази жътва, Господи, да дадеш благодат за това да има работници. Работници, които да Ти служат, Господи, и да прославят Твоето име. Благослови днешния ден, Господи, да бъде за Твоя слава. Защото Ти си нашия Господ и Тебе прославяме, Святи Боже. Да бъде слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и през всички да горя. Амин.
съобщенията, които са свързани с живота на църквата тук на това място. Всяка неделя сутрин от 10 часа и вечер от 18 часа тук на това място има общи събирания с проповед. Всеки вторник от 19 часа има събиране на младите хора и младежите към църквата тук на това място. Всяка сряда от 18 часа е молитвения част на църквата, където можете да дойдете и заедно да споделите в молитва и своите нужди или да се молите заедно с братите и сестрите за нуждите на някой друг. Също в сряда от 16.30 часа се провеждат женски събирания. Има различни групи за изучаване на Библията. Всеки, който има желание, може да се поинтересува от това как са разпределени библейските групи. За повече информация може да погледнете към таблото, което е до входа, или да се обърнете и към пастирите на църквата. Библиотеката към църквата работи всяка неделя от 11 до 13 часа. Кафе книжарницата, която е в тук отвора на църквата, също може да я посетите. Освен кафе и книги, там сега може да намерите и нови панелки с библейски стихове, също и различни сувенири за подаръци. Едно съобщение, което е свързано с неделното училище. Неделното училище ще бъде до 15 юни. Това се отнася за първа, втора и трета група. Четвърта група, която са тинейджерите, ще продължат до 29 юни. Едно съобщение, също което е свързано с нашия юбилей на църквата, който ще бъде честван на 13 и 14 септември. Призваваме всички, които имат желание и имат на сърце да се включат като доброволци в подготовката и осъществяването на този юбилей на църквата. И всеки, който иска да се включи, може да се обърне за повече информация към пастирите или към някои от хората към духовния съвет или настоятелството. Това са съобщенията, които са свързани с живота на църквата. Някой, ако иска да каже някакво съобщение или иска нещо да сподели, още едно съобщение да. Има новия брой на вестник Зорница, можете да го откриете в дъното на салона. Също там има и различни брошури, програмата за месец юни. Там може да намерите също брошури, свързани с информация за различните детски лагери, които предстоят през лятото. Ако все още не сте се записали, не сте записали децата, може да се поинтересувате. Завършим нашето богослужение с песента «Благословени потоци». Това е песен 87 от евангелските песни. През това време ще ви събереме и даренията за църквата под формата на дискус. Нека всеки да се чувства свободен, това, което Господ говори в сърцето, да сподели за Божието дело. Благословени потоци. Чакаме Бог обеща, последни дни ще изливам Святия Дух на света. Чакаме Бог обеща,
Тебе, Господи, за това как да изразходваме тези средства за Твоето дело. Молим Те наистина да благословиш всеки един от нас в труда му, в живота му, Господи, така че да отдава хвала и почет на Тебе. Да бъде слава на Твоето име, Господи. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всички нас, децата ни, домовете ни, църквата на това място, църквата в София, в България, в Австралия, във всякъде, Господи, сега и през вековете. Амин.